съм присъствал на такова пяване на Гелина. Не си го съществуваш. Той знаете на училище. Като цяло са 2 дни. Първият ден е на момчето. Неговите гости, приятели и роднини идват и ние ги чепиме с храна. Втория ден вече е моя, пак същото, по същия начин. Пак храна, пак мои приятели, близки и се забавляваме. От турски мисля, че Гелина означава тя идва. И смисъл е да бъде винаги така красива. И даваме огледало да държи в ръцете, да може да се... Нали, тя не гледа с очите през това време. Тя е постоянно с затворени очи, а можем да си запази красотата. Като цяло са 2 дни. Първият ден е на момчето. Неговите гости, приятели и роднини идват и ние ги чепиме с храна. Втория ден вече е моя, пак същото, по същия начин. Пак храна, пак мои приятели, близки и се забавляваме.